аз на тебе. Добре, рожба. Да еба, майка му да еба. Простата да ги еба всичките. Всичките да ги Леко рожба, не така. Не с лошо. Много да може. А не бе. Не с лошо. Майка му да еба, значи. Не с лошо, бъди умен. Не мисля тия. Седи да гледаш картите. Леко. Леко да не объркаме конвиката. Той ще го на труза. Труза лекичко. Да. Не играем от тя да цака... И голямото ти сакам. Цакаш голям. Същата работа. Същата. Чакал. Другите, нали ги оправих? Да. Нали ги оправихме другите? Да, рожба. Кой ще ми играе той? Да, рожба, да. А, не бе. Да, рожба. 2 ръце, 3, 4, 5, 6. Да, рожбичката, не така. Утре там ще правиш видеоклип на стария орел. Стария глухия орел. Клип си правиш? Не. Много ми сече в очите.